Много се радвам за нашата хубава среща днес, защото е хубаво, когато от вас произлизат идеите, какво може да се направи в училище, така че да бъде по-интересно, да бъде по-приятно. И много ще се радвам и вие да споделите вашите идеи. Как може да стане училището по-шарено, по-хубаво, да бъде по-интересно? Какво може да се направи? Ами ако учителите се държат по-позитивно, ако бъдат по-усмихнати, влезнат в класната стая щастливи, с желание да преподават новия урок, приятелски настроени. Да, точно така. Ще е много хубаво. Също така, ако цялото училище беше в пъстри цветове, да бъде хубаво, шарено, весело, да. Бъде приятно, двора да бъде с по-голями игрища, цветя, озеленен, повече цветя, за да внася комфорт и настроение. А кои спортове ви харесват най-много? Ами, волейбол. Волейбол, да, тенис. Ето би могло през лятото, когато е ваканция, да се правят такива турнири, децата да бъдат ангажирани. Също така въжени паркове, защото са атрактивни. Да, и това е хубава идея с въжените паркове. И по-голямите деца по някой път искат да се събират, там някъде да е музика, да е по-весело, обаче примерно не ги пускат в дискотеки или нещо. Да, и с затворени пространства, пък тези въжени паркове. На отворено пространство, да може да се движи, да е приятно. И да е по-близко до природата. Да, и да си прекараме времето. Хубаво да бъде забавно. И да научавате нови неща, да комуникирате, да си общувате. Да. Това са хубавите неща в училище. Училището да бъде място за общуване, за изграждане на умения за общуване, за придобиване на знания без да е досадно и скучно. Това е моята мечта.